Здравейте! Продължавам темата за балансшита, защото мисля, че има още неща, които е хубаво да знае един инвеститор. Както споменах в предното видео, балансшита е извлечение на състоянието на активите и пасивите на една фирма. Една фирма в Америка, независимо дали е LLC, партнершип, корпорация, тя дължи колкото и притежава. Какво значи това? Ако вземем пример от предното видео, в който едно LLC притежава един инвестиционен имот за 500 000 долара, дължи на банката 400 000 долара и собственика е участвал в сделката с 100 000 долара самоучастие или down payment, тогава баланс шита на LLC-то изглежда така: има един актив или асет от 500 000 долара, въпросният инвестиционен имот. От дясната страна има liabilities или лона към банката от 400 000 долара. И под liabilities има 100 000 долара equity, owner's equity или капитал на собственика. Защо казвам, че LLC-то дължи колкото притежава? Ами в случая, защото LLC-то притежава актив 500 000 долара и LLC-то дължи на банката 400 000 долара и на собственика на LLC-то 100 000 долара. Тоест, от лявата страна имаме asset 500 000 долара, от дясната страна имаме liabilities към банката 400 000 долара, плюс 100 000 долара equity, което equity също е задължение на LLC-то към собственика на LLC-то, или тук в Америка собствениците на LLC се наричат members, собствениците на корпорациите се наричат shareholders. Тоест, понеже всичките големи корпорации като Tesla, Microsoft, Google, те са си корпорации, за да се търгуват на фондовата борса. И когато си купите shares от тези или акции от тези корпорации, вие ставате съсобственик в тях. Или вие купувате част от тяхното equity. Когато един инвеститор разглежда една компания, за да вземе решение дали да инвестира или да пропусне, разглежда много внимателно тази част, където са активите на компанията. Простата причина, че задълженията или the liabilities, те са горе-долу straightforward. Там са горе-долу ясни, няма много опции за манипулиране на данните, докато в частта с активите, описанието или валюто или стойността на тези активи в една корпорация се описва от хората, които имат финансов интерес тези assets да бъдат колкото се може с по-голяма стойност или с по-голямо value, за да може частта equity да бъде по-голяма и корпорацията да е по-апетитна за инвеститорите. Най-вероятно сте чували за CFO-та или CEO-та, които са се озовали в затвора поради желанието си да увеличат частта на equity на корпорацията, са манипулирали частта на асетите. Затова всички инвеститори много добре проверяват частта на активите на баланс шита преди да решат да инвестират в една или друга корпорация. Както знаете, през 2008
година, когато настъпи кризата, финансовата криза, тогава на счетоводните баланси на много банки се оказаха активи, които те смятаха, че са с високо валю или с висока стойност, а те се оказаха боклуци и впоследствие, знаете, немалко банки, хедж фондове фалираха заради тези токсични активи на техните баланс шитс. Това е за сега от мен. Ще се видим с вас в следващото видео.